Ти сега ще ви направя един клип в две части. Намираме се в двора на колежката, на която направихме клипа с резидбата на едногодишните дравчета тази ранна пролет. В ранното лято, каквото е сега, трябва да се направи една лятна резидба. Съответно ще ви покажа и ашладисване във втората част на клипа. Но тъй като много хора питат какво е това прищипване, какво е това прищипване, тя ще ви го покаже с хубавия маникюр. Ето. Прищипа връхчето и го махна. Още на едно. За ръката на обратното си не се вижда. Ето. Стиска го и го маха. Това е прищипването, което агрономите наричат пензиране. Прави се с цел след това прищипване, този филис ще почне да се разклонява наляво и надясно. Изобщо, когато минете в градината и видите, че някой филис расте самичък много високо, тогава с ногти, може и да не са лакирани, го прищипвате. И сега започваме пак от първото дръвче, което беше ябълка. Какво се прави? Прави се дървото да стане красиво и да няма излишни неторасли, които на пролет трябва да режим. Например, тези, които са вътрешни. Ето, вътре. Те пречат, изгъстяват излишно короната и щяха да станат, сега са по 10 на 15 см, щяха да станат по половин метър и на пролет трябваше да ги изрежем. Ние сме решили, тук ще го правим вече без вода, защото дървото така иска. И махаме и тези филизи, централните, защото тя иска да го бере без стълба, нали? Да. Сега това го виждате. Виждате ли ето къде се блъска в това? Значи от него няма нужда. Това тук лекичко го режем, а това понеже върви нагоре, можем да го прищипим. И аз мога да прищипвам, ето така. Може тук отгоре, с палец и показалец, ето. И по такъв начин то ще започне да прави нови филизи в ляво и в дясно. Гледаме го това тук и пак, то в повечето случаи се налага само едно такова прищипване. Махате връщчата. Защо ги махате? Защото виждате това долното клонче, 20 см, има едно разклонение. Сега искаме това да тръгне надясно, с ногти или с ножичка. И така. Всички, които са такива дълги, казахме това го прищипахме, може да решим пък да го резим малко по-надолу, за да почне да прави разклонение и то във външна посока. Каквото на нас трябва. Това също го гледаме, че е 20-35 штрак, съвсем леко. Отиваме на следващото. Това сега е една ябълка, така ако се заобиколи, се вижда, че тя пак е станала като... И ние сме решили да я правим без водач. Този централния, в средата го махаме. Махаме колко? 20-40 см. А следващата пролет щехме да махнем 1 метър. И тук вече пак гледаме кое ще ни трябва. Значи имаме едно такова, което търчи вертикално нагоре. Него го махаме. Значи насам става един основен клон. Тук отдолу ще има друг. Този също не ни хареса. И сега просветлихме короната и какво трябва да направим? Това, което колежката показва, е едно прищипване. На всички връхчета. Това са връхчета, това са вече филизи по 40 см, които не се разклоняват. Като ги прищипим така или като ги отрежем с ножичката, той започва да се разклонява. Прищипването става над външна пъпка. Не е произволно. Виждате това листо, отдолу ще излезе пъпка насам. Това младичкото също го прищипваме. Когато е по-голям,
можем да го резнем и пак на външна пъпка. Ами мисля, че с това кръвче приключихме. Да отидем на черешата. Снимай оттам. Тая череша казахме, че трябва да я правим една корона. Черешата хубаво да се вижда. Ето погледнете сега в момента в средата какво има. Виждате ли ги тези двете филищчета? Те се блъскат едно в друго и са вече по 20-24 см. Другото също се блъска в него и затова го махаме, защото искаме, казахме, че ще я правим на чешовидна корона. Това си е добре. Тук имаме едно насам, едно насам, едно насам. И пак върхчетата е хубаво малко да ги прищипим или да ги отрежем с ножичката, за да могат тия, които са силни, да почнат да се разклоняват. Но, както показахме, това в центъра беха две филищчета по 30-40 см, а ако не ги бяхме отрязали, щяхме напролет да отрежем по 1 метър. Фактически ние сега караме това дърво да залага повече плодни пъпки, без да храни излишна дървесина. Тук сега с прасковите малко е зле, тъй като не са пръскани с бордолезов разтвор и почти няма какво да се реже. Сега оставила си жената една прасковка тук да я опита. Няма да я пипам, само защото дървото е слабо. И не са много големи, ето те са само по една педия. И това е вече последната праскова. За съжаление, когато видите такава къдрилост, няма какво да правите, освен да я режете и да я изхвърлите. На прасковата не се оставяте такива вертикални. Махнахме го. Тези настрани и тези насам са добре. Тя вече знае, че тези филищчета, като станат по-големи, този централния примерно би трябвало да го махне. Защото на нея ще трябват няколко основни клона. Имаме пител, който пее. И тук правим едно прищипване само, за да може това да се разклонява вляво и вдясно. В общи линии това е. Сега ще отидем на крушата, която освен лятна резидба ще направя шладисване, а вие в това време не прекъсвайте рекламите, за да сме щастливи и ние. А сега най-важната работа е да подрежем крушката и да я шладисаме, за да може колешката да яде два сорта на едно дърво. В горната част ще сложим единия сорт, а отдолу ще се бъде другия. Тази круша първо казахме, виждате какъв голям филис е. Тук е 24-60 см. Затова е хубаво да го скъсим. Ето, скъсяваме го, за да може да тръгнат настрани другите леторасли. Тези, които са тук вътрешните, ще ги махнем. Но тях ще ги махнем и за да може да шладисам центъра. Затова режем. Хубавия клип с шладисането съм го показал по-рано. Сега ще гледаме да сме по-кратки. Трябва да си вземем калемчето и да го срежем така, да родим късмет. Браво! Браво на мен от първия път. Невероятно, но факт. Тук се прави фащица, която аз не виждам. Виждате, пак изглаждаме малко, да старите не е гърбало. Пак фаска, пак фаска. Ето го калемчето, виждате го. И сега идва мен, трябва да го пъхнем тук. Ние съм казал, че го лапам да ни съхне.
идеално. Пъхаме го. Лекичко разтваряме. Помагаме с ножката. Лицам. Малко се притеснявам тук. Трябва още малко да се отвори. И да се изостри. Какво да прави сега? Трябва да се донагласява. Сега вече го пъхаме. Да знаете, че не винаги става от първи път. Пъхаме, пъхаме, притискаме. И го показваш да видят, че е сложено. А така, сега пак отзад, навън. Видяхте го. Увиваме. Със специалното найлоново тиксуле, какво това? Лекичко, така леко го натискаме. А така да си иде на място. И сега вече го стягаме с електрическото тиксло, което няма мърдане. Увиваме старателно. Увиваме. Да не пестим материала. Ножката. Режем. И сме почти готови. Едно пластилинче. Завърти се отсам да видят. Се пъха тук. Ето тук е голото. Пак го стискаме с пластилинчето. За да не бяга влагата. И поддържаме влагата. Мисля, че нещата станаха добре. И го скъсяваме и останаха една, две, три пъпки, които са достатъчни. Искам да ви пожелая успех и нови срещи!